Фанику. Эту, фанику. Давай, фанику. Браво, мамечка, браво, даватка. Браво, мамечка, браво. Купа. Фанику. Терси. Там, фанику. Купа. Да, терси. Браво, мамечка. Ай. Купа. Донесил. Браво, мамечка. Купа. Донесил. Всичко става сега, брат. Така че направо не може да е такова. Търси го. Фанику. Търси го. Търси. Сега не може да я викнеш, брат. Не може чува. Търси го. На нищо не мириш. Браво, момичето. Браво. Елатка. Да им стои, дяха не плъчка. Ето и нейната пръчка. Купа. И нейната пръчка. Хера се случи. Айде. Тука. Донеси го. Няма да пиеш до гъла ли? Ще пиеш майка ти. Фаниго, търси го. Ето го, фаниго. Ето го. Фаниго, търси го. Не може да набъра дъното. Фаниго, ма! Браво, намиш. Еди? Не! Той. Купа там. Бързо, бегай са. Бързо, търси. Търси. Бързо, ето го, фаниго. Браво, момиче, браво. Няма да пуща ни децата. Те могат да вземат. Купа! Той сега съм ги оправил тия. Купа направи, брат. Билата панилка. Ай, донеси го. Ехай. Дай ми го. Дай го. Дай ми го. Ай. Дай го, де. Няма го насъпаш се. Мерки. Ай. Давай. Донеси го. Дай го. Браво, момичето е. Я го хвърли пак във водата. Ай. Дай го. Браво, момичето. Браво. Виж се. Ще го забие така. Няма как да ни влезе водата. Донеси го. Ето го. Дай го. Екари. Дай го. Браво, момичето. Пасвала се на камъка.